Hi guys, today we're gonna play Brookhaven. I'm back, guys. Where's Brandon? Where's my Brandon? Подвигай как ви момичета. А ти дом. Това ми съм малък. Wait though. I'm with the daddy. You left. Oh, done. Hi. Hi. Yeah. Yeah. Виждайте. Ти хватали си, аз те лам да спа. Ти направи храна, аз те лам да спа. Аз... Чакай, потъщаш пизда. Аз пожелавам Дани да бъде богат и да има къща. Някой казва пари? Някой казва пари? Аз спа на земята. Аз направих Дорито. Готове. Pues imam Dorito. Чакай, се изякам. Да, къде е туалетното задание? Къде? Ето тук е туалетното.
Okay. Aray, jacket siya. Аз чак. Окей, хайде, аз се чакам. Aray, jacket siya. Ante. Къде си? Чувам просто. Хората не знаят, че аз имам някакъв камера. Чакай малко. Да, Дани, какво държи? Дорито. Защо Дани яде Дорито на банята? Така, то ще си взеха още. Дай ми Доритото. И тя ще ти бан тебе. Добре, аз си дам тебе Дорито. Благодаря. Не ми харесва това. Добре, да не си аз. Аз съм скидви тойвет. Аз съм скибиди тойвет. Ба, скибиди топ, yes. Дъцка, слагам се още. Пама, сега си правя моето къста. Добре. Този път е в тебе. Къде си? Къде си ти? Аз отивам да правя моето къста. В тебе съм. Аз отивам да правя моето къста. Чакай малко, гледам кой е украна брат ми. Не, Пламен, аз правя моето къста. Няма да кране моето си. Пламен, това е моето къста. Пламен, къде? Чакай. Чакай, Пламен, кое е в теб? А чакай, до тук, аз сега да правя моето къста, аз не знай. Дай, твоето къста е отгоре. Я да проверявам. Не, то не е вгоре. Да те проверявам горе. Аз правя. Ай? Не. Аз искам. Не съм. Не пари, бе, спокойно, бе. Дани, Тя ще дам. Дани! Стига, бе. Направи къста, бе! Искаш ли Доритос? Да. Това кое е къста е в тебе? Къща номер 16 е. Да, аз скачам. Окей. Аз ще правя моето къста. Не видим. Но, а не мога да правя моето къста. Там нищо няма. Па не мога да правя моето къста. Не мога да правя моето къста. Дани, ето така. Дани, health timer. Ти трябва да чакаш. След 8 минути. Добре, да, ти слагам къща за тебе. Half timer. Добре, ще взимам на Джойджо. Ще сега да нахрана само Даниел, да знаеш тук си дам. Питките се Аз тичат. искам питките. Да, да Франзела ще има за теб, за този Аз искам- кръгла питка. Аз искам кебабче. Да, ще има и кебабче, Даниеле, първо едното, после другото. Защото... Стиват. Пламен, отворей!
чакам 10 секунди. Получила на точка С. Добре, да аз ще отворя. Отворено е. Сега. Аз отивам на торената и така. Ето така. Трябва да проверявам. Това съм. Дани, какво ти има труденетка? Дани, ти ще бъде така. Добре. Не си чакам те. Стига да е. Дани, това ще бъде твоята къща, Дани. Не трябва. Моята къща! Не, това е твоята къща. Това е твоята Аз къща. харесвам тази къща. Път с доменко. Дали аз те бан нея. Бан? И ти вече умря, друже, да. Дай ти купи къща. Не мога да купам. Ти не можеш да купиш къща? Кой смени? Стани. Дани, казвам, ти се тук. Дани, ще се качва си на моята кола. Аз си да сандвич. Да сандвич. Слеща. Да. Стигавче. Ти си купи сандвич, защото е голямо такова е. Пламен ли е това? Да. Аз съм... Иска си сандвич. По-такъв голям. Аз не искам да я снимам. Той е такъв голям бе. Дани е малък. Дани е дете. Аз съм бащата на Дани. Дате, просто ну. Дате, това е просто Аватар Editor. Къде искаш да ходим? На сладолет, на паркинг, къде? Сладолет. Добре, на сладолет. Добре, да я да на сладолет. Някой човек опитва да убие мене! Не викай бе, Пламене. Да, момиче. Да, момичето опитва да убие нас! Ако шут, не да умра. Не, ти не може да мориш. Так де. Так де го. Добре, къде е сладолетът? Къде е сладолетът? Дани, не, ти си тук. Ти трябва да ходиш на училище. Не отивай на училище. Не, взема вече. Не стига пища. Просто, майко, какво е това? Добре, Дани, аз ще бъда тичър. Добре, Дани, аз ще бъда тичър. Не мога да взема на мав. Добре, Дани, аз ще бъда директора. Сега, Дани, кой е училище си? Дани, кой е училище си? Първи клас. Първи клас. Дани, отивай на English. English. Да, ти ще отиваш на English. Някакъв момиче е тук. 8 plus 8 equals 8 plus 8
8 plus 10 equals 16. 노래다리 뛰면 쉬우면 지가 Tako dávno. Jo, to je můj Как се казва тя? Mrs. Duggerson. Дали сега знам. Hi, Mrs. Дали те Hi, Miss Duggar. Hi, Mrs. Duggerson. Аз говорим на него. Дали просто бягай. Бягай. Дали скризи за... Аз казвах Hi, Mr. Duggerson на него. Сега тя идва да убие тебе. Дали бързо те вършат от твоята къща. Само хората те вършат на моята къща също. Так ти не можеш. Не, те вършат. Браво! Аха! Виде, моята къща. Да, моята къща. Ня. Дали просто скри се. Ja, to не може да идва при нас. Не, тя не може да къща живее. Па, так го не го таймерът. Ти ми си къща. Так това е къстата. Симай къща. Дали, направи къща. Колко много минути беше? Аз не знам. Mogę chyba przyta. Okay. Jak siedzieć, można to Okay guys, I'm gonna eat something. So episode 2 is coming.